Днес аз играх на най-страшните и странни SpongeBob игри. Това включва някои доста страшни неща и със сигурност доста странни. Но не забравяйте да изгледате видеото до край и да се абонирате, като също можем да последвате и в Instagram. Там се опитваме да стигнем поне 10 000 фолуера и в YouTube се опитваме да стигнем 100 000. Така че помните, чаквайте и продължавайте напред с клипа. Ей хора, днес отново се завръщаме с една доста странна игра, като... Ще играем SpongeBob убиец. Вече имаше една такава част, но беше преди доста време и видях, че има втора такава игра. И си към, що да не я играме? Така че предполагам, нека я включваме сега. Оп, и мисля, че сме вътре. SpongeBob Killer Pants. Добре, окей. Това ще бъде интересна игра. И също този SpongeBob леко ми прилича на ръка. Май той е на толкова бял. А, така е. Нека започваме! Било е петък, 23 септември. Добре, какво е станало тогава? Аз съм работил като чистач в Кръсти Краб. И ми е харесвала тази работа, съвсем нормална работа. До една нощ, когато всичко не се е чувствало нормално. Чул съм звук, някакъв звук, който до сега никога не съм чул. Дали съм полудявал? Или просто е имало нещо вътре? О, ето ни и ние. Имаме фенерче. Ето и Кръсти Краб. Окей. Okay. Чакай, мога ли да отида до къщата на SpongeBob? А, искам. Добре, не мога. Окей. Okay. Явно сега просто ще разглеждаме. Така, бавно, но славно. Мога ли да вляза вътре? Мога. Но дай да разгледаме малко. Оп, можем да тичаме. Отзад има ли някой? Има кофе за буклук. Чук, някой тук. Не, няма никой, добре. Някой кофата? А тук няма никой. Добре, мисля, че просто нека влизаме вътре и се молиме само за най-доброто. Чук. Така? Окей. Трябва да изчистим храната. Ами, от масите. Добре, окей, няма проблем. А, можем ли да светнем? Нали се сещате, аз не обичам да работя по тъмно. Явно не. Окей, добре. Ще чистиме с фенерче. Така. Да бъде чистота. Бам. Нека изчистим и тук. Окей. Някой тук. Все още е клин, няма проблем и така. Чистиме и почти сме готови. Как може всеки клиент да си остава всичко на масата? Тя е съвсем нормално, ама защо той, който е работил тук, не ги е взел? Добре, няма да чая. И сега вече трябва да излеземе и да изхвърлиме всичко в кофата за буклук. Окей, оп, и май става ден. Лека по лека. Това е хубаво. Така, не ги изхвърлиме. Бам, окей. А, какво стана? Някой скръща? Ехо? О, не. Не, точно ми каза, че трябва да изчистиме. Тръгна да отивам към сградата. Защо бе е SpongeBob? А, има ли някой? Добре, ама това не беше звукът от SpongeBob. Та има светлина. Това означава, че най-вероятно трябва да отида там. Знаеш какво? Не мога да дойда тук, окей. SpongeBob! Как сме? Мога ли да питам какво става тук? Чух кръщене! О, не. О, не. Трябва да се слиза надолу. Моля някой да ме пази. Така, лека по лека. Бавно но... Какво стана? О, това е си кръв. О, не. Това как ли ме стърса мъжото? Добре, трябва да разберем какво става. Хайде! SpongeBob? SpongeBob? Добре ли си? Не! Той ни уби нас. И това мисля, че беше първата игра. Окей, това беше доста бърза игра. Добре, и сега преминаваме към втората игра. И оле мале, какво виждам тук? Това Squidward ли е? И защо има кръв около него? И чакай малко, това SpongeBob ли е? О, не. Окей. Добре, очевидно SpongeBob е издразнил малко повече Squidward, отколкото трябва. Маничко, много малко. Но нека почваме за да разберем какво става. Така. Патрик и SpongeBob са искали да прекарат нощта заедно и да гледат някой епизода на Mermaid Man и Barnacle Boy. Нямам идея какво е това, но добре. Но SpongeBob не е отговарял телефона си. Затова Патрик е решил да отиде да види дали той е вкъщи. Окей? Но е била огромна грешка. О, не. Това звучи интересно. SpongeBob? О, ние сме Патрик. Ей, търсим SpongeBob. Телевизора работи. А, какво гледа? Не знам. Някакво странно нещо, като нормалното. Окей. SpongeBob! Къде си SpongeBob? Имаме задача да намери SpongeBob. Окей.
Добре, може би ще е тук. Чук-чук. Неп, тук е затворено. Тук. О, окей. Добре, първо ще влезем тук. Това е кухнята на Спонжбоб. Окей. Изпуснал си заключката. Е, как така Спонжбоб е? Някой друг бургер? Може да си вземем да се почерпим? А, бележка за Патрик. Патрик, ако четеш това, ти вече си тук. Нещо става в мазето ми и най-вероятно е агресивно. Ще се справя с него и ще се върна. Оставих сандвичи на масата, ако искаш да ядеш. Вземи си. Окей. Добре, мога ли изяваме? О, мърси. Мърси. Аз и знаех, че са за мене. О, чух нещо. Защо? Чух нещо като сепия. Ехо. Добре. Мисля, че трябва да излезем от тук. О, нормална туалетна. Добре, да си измием ръцете. В туалетната. А, ето ни двамата. Спонжбоб и Патрик. Добре. Окей. Предполагам... Нека видим какво става тук. О, не. О, не. Виждаме кръв. Добре, добре. Спонжбоб. Спонжбоб? Той е гъба. Няма кръв в гъбата, нали? Силно се надявам. Тук има ли нещо? О, какво е това? Не знам. Май за тока. Окей. Оставяме го така, както си е. А мазето? Добре. Не можем да отворим мазето. Знаете ли какво? Нямах и намерения. А какво става тук? О! Не! Какво е това? О! О! Какво? Леле, вече всеки... О, как... Там какво стана? Добре, защо тук има месо? Защо тук има месо? Мога ли да попитам? Защо има толкова много месо? Добре. Мисля, че просто да отидем да пуснем тока, нали? Окей. Добре, просто ще отидем да пуснем тока, нали? Не? Добре. Не, няма да пуснем тока. Трябва да намерим Спонжбоб. По някакъв магически начин. И мисля, че сега е перфектният момент всъщност да си тръгна. Или пък не. Не, някой ще звъне по телефона. Не се случи, ще отидем да дигнем. Къде звъни? Оп. Ало, някой тук? Никой? О! О, не. Какво по дяволите? Какво по дяволите чувам в туалетната? Тихо, може ли ме отвори? Ай бе, защо не мога да си тръгна? Шефе? О, не. Има някой там. Има някой там! А? Това беше сепя. О, не. Чуко как си тръгва. Ма, къде е? Къде е той? Защо виждам още месо? О! Какво стана? Няма го? Добре. Още месо. Разбирам. Напълно разбирам. Да, да, да. Напълно разбирам. Аха! О, мале! О, мале! Мале, мале, мале! Това махаш ли ме стреса? Как спре тук? Нека отидем да... Какво става? Добре. О, не, не, разкарай се, отивам да пусна тока. Добре. Това ще готин джумпскер. Разбирам напълно. Пускаме тока. Пускаме тока, не знам как съм жив. Това ми скочи в лицето, ама съм жив. Шефе, защо? Какво става тук? Аз ли съм обърган? Аре, ламия, едно. Къде си? Къде си? Там ли си? Идвам. Коя е та машина, бе? Е, лами! А? Не. Не. Това е рака. Това е рака! Той е мъртъв. А Спонжбоб къде е? Къде е Спонжбоб? Get out of here. Добра идея. Тръгвам си. Моля да ви се. Пуснете ме. О, да, да. Как ще си тръгна? Намери друг път навън. От тук? Тук мога ли? Не, не мога. На къде? Мазето! О, ама, от мазето има ли изход? Добре. Окей, по-полека. Така. Просто, моля ти се, нека си тръгна. Да, защо сме в мазето? Защо? Помощ! Не, знаете ли какво? Ние сме тежки. Споко.
Какво става там? Там превижда ли ми се нещо или якше ли има нещо? Не съм сигурен. А насам какво има? Насам? Оп. Насам има месо. И кофа. Окей. Сигурно ще ми помогне. Месо и кофа. Колко полезно нещо. Ако съм гладен. Има храна. Има вода. Шефе, какво правиш там? Шефе, добре. Тръгна си. Разбирам. На къде искам да отида? Насам? Не, не искам да ходя насам. Добре. Искам ли да отидем наляво? Не мисля, че имам друг избор. Преклено съм девел, за да минал там. Какво става тук? Скърца пода. Аре, аре бе, къде си? Аре бе, нали си, нали беше много добър? Аре, лами! Какво е станало с Спонжбоб? Какво по дяволите е станало с Спонжбоб? О, не. Господ, това нещо е от ада. А, когато дойдох долу, чух този звук да идва от пантрето. Не съм сигурен как се превежда на български. И това нещо търсеше нещо тук в мазето. И когато ме видя, започна да тича. Аз стоих към изхода, за да избягам от мазето, но той стигна там по-бързо. Отхляпа от ръката ми! Скрих се тук, но не успях да стигна до втория изход, докато той не ме намери. О, не. Спонжбоб, какво направиха с теб? О, не. А, какво правим сега ние? Добре, трябва да намериме втория изход. Той трябва да е тук в ляво, нали? Къде си, бе? О, не, трябва ни три ключа. Трябва ни три ключа. Откъде да ти намеря три ключа? Collect three keys. Аха, разбирам. О, не, тука... Знаете, че какво идвам? Знам, че има джъмскер. Тук ще има джъмскер. А, не? Няма джъмскер. Окей. Какво има тук? Нищо? Добре. Окей. Това е хубаво да се знае. Трябва да запомня този лабиринт обаче. Добре, тук е блокирано. Насам. Там е че е край. Добре. Къде има ключ? О, шефе! Той ще ме хване, нали? Как да се измъкна? Как се очаква да се измъкна? Мога ли да попитам как се очаква да се измъкна? Просто бягам. Просто бягам. Просто бягам. Просто бягам. О, не. О, не. О, не! Какво стана? Добре. Окей, почваме от начало. Няма проблем. Добре. Така. Значи първо ще тръгнем насам. Добре. Не тръгваме първо натам. Тръгваме. Оп. Тук е що? Тук има ли нещо? Няма нищо. Как се очаква да отида натам, като той е там? Шефе, аре лами. Аре лами. Едно в едно пред KFC. Взех един ключ. О, о, не, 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 не. Добре, добре, заобиколихме го. Заобиколихме го. О, о, не. Как трябва да стане това? Аре, шефе, лами. Добре, не трябва ни вижда. Окей, разбирам. Просто не трябва да ни вижда, това е всичко. Така. Добре. Значи, когато отиде там, ние влизаме в дясно. Оп. Добре, взимаме този ключ там. Бързо. Аре! Ха! Връщаме се насам. Оп, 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 оп! Сега ще скриме тука. И ще молиме той да ни подмине. Ще молиме той да ни подмине. А, втори ключ. Окей. Добре. И трети ключ го знаеме къде е. Така. Ето тука. В тази голяма стая. Значи, трябва да изчакаме да дойде тук. Оп. На къде ще тръгне сега? Виждам го. Оп. Той се върна назад. Окей. Добре. Сега влизаме в онази стая. Така. И сега просто трябва да вземем ключа. Просто взимаме третия ключ. Ето от тук. Молим се. Молим се. Молим се. Молим се той да не е тук. Дано се бави още там. Така. Така. О, не. О, не. Какво стана тук? О, не. Не мога да изляза от там. Трябва да търсим нов изход. О, не. Защо бе? Защо ме карате да забикарам така? Добре. Добре. Насам. Насам. Оп. О, врата. Така. О! Шефе, разкарай се. Така, изходът е тук в дясно. Айде! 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 Избягахме от бункера! Какво? Добре, Патрик е жив! Спасихме Патрик! Спонжбоб не е, но Патрик е жив! Нали? Патрик успя да избяга от този ад. След като полицията видя къщата, те видяха мъртвите тела
на Мистер Краб. Окей. Okay. На Ръка, на Спонж Боб и на Сквидворд. А, така ли? А, също има много части от хора в хладилника, но не можеха да разберат на кой са. Окей, okay, това ще доста интересна игра и това със сигурност ми е достатъчно от Спонж Боб. Завинаги. Като кажа завинаги, казвам завинаги. Абонирайте се, които опитваме да стигаме 100 000 абоната. И се извинявам, че в скоро време нямаше много клипове, но обещавам от сега вече няма да се пропусне нито един ден до края на годината. Така че, абонирайте се, които гледайте всяко едно видео, дейли видеа до края на годината и от мен, чао-чао!